IGF-1, LR3 или инсулиноподобен фактор на растежа. Здравейте, приятели, аз съм инженер Никола Гюлеметов, вашия безплатен гайд в фитнес, хранене и тренировки и президента на Laba International България. Така, за който ни ме познава, така отдавна не съм ви снимал клипове. Днеска ще ви снимам клип за IGF-1 или инсулиноподобния фактор на растежа. Това е вид пептид. То в случая на Балко. Сега ще ви покажа какво представлява и ще ви обясня какви са неговите главни действия. Така, ето имаме прахообразен разтвор и разтворител, като повечето пептиди, които се смесват. Как се инжектира и по колко, ако останете до края на видеото, ще разберете какви са му ползите, къде се селектира и защо ни е на нас. Така, понеже постоянно ми задават въпроса какво да взимат, за да качат килограми, да си повишат мускулната маса, без да има странични ефекти, без да имате проблеми, без да са стероиди и така нататък. Това е най-хубавия пептид, нали, в комбинация с GRP6. Двата работят в комбинация за повишаване на мускулната маса и увеличаването на клетките. Така, обикновено названието на инсулиноподобния фактор е соматомедин. Така, той се произвежда в черния дроб, в някои клетки, в тъканите и така нататък, но тук е рекомбиниран, селектиран е в лаборатория, пептид от аминокиселини с пептидна връзка. Така, като растежния хормон. Той играе много голяма роля пак казвам, в мускулната хипертрофия. Който иска да покачи чиста мускулна маса, това е начина, може да го комбинира с GRP6, този пептид, или с растежен хормон директно. Тук ще направя видео за GRP6, какво представлява и как работи. В случая коментираме IGF-1, инсулиноподобен фактор на растежа. Сега ще ви кажа, може да се слага преди и след тренировка, дори локално. Да кажем, тренирате рамо, слагате в рамото. Дозите за жени няма да ги казвам, защото там няма. Там е ако са анемични, тогава се слага, или ако имат атрофия на мускули. При мъжете са от 300 до 500 микрограма. Нали? Може, пак казвам, да се слагат преди и след тренировка, дори локално. Може да се комбинира с друго пептиди и пак казвам, няма никакви странични ефекти. Някои културисти си слагат директно инсулин, който е много по-евтин, защото IGF е много по-скъп и от растежния хормон. Но това е най-добрият пептид за мускулна маса.